Не сметрива та българските нори от уникалните гласове. Това е третия тенор. Не шегуваме се, това е рицарят на четката. Ще разберем кой ще го спечели от 16 часа на 27 април. Привилегията да присъствате в ръкополагането на рицаря на четката е ваша. В бойния клуб! В бойния клуб! Всеки един от авторите в картина от мнозина може да се окаже рицар с четка и статуетка в ръка. Мое! Тази статуетка е моя!